И какво става, хора? Аз съм Кристиянджо и с мен е Waterpale Да. и снимам това е просто един извинителен така кратък клип, който снимам, да се извиня, че не съм снимал клипове от доста дълго време. Това е поради причината, че компютъра ми нищо го бъгнах. Просто и така се реших като най-голямото копеле на света да си бъгна компютъра. И да ми просто тогава към тръгне за преинсталация, който ще стегня на десктопа, а те, които са извън десктопа, са прецакани и така, сега към тръгне за преинсталиране, да го преинсталират, ще направя нов клип за поредица на Minecraft, де може да CSGO, всеки мазна копеле тук, нали? Нали? И да, както и те в момента играят CSGO. Аз в момента нямам. Направо? Добре, и аз в момента нямам никакви ачивменти. Никакви. Това е някаква игра, да се пусната безплатно. Никакви игри нямам просто. Така че Сега на какво ще играеш? на нищо. Казах, че това е изменителен клип, че играе малко слушайно. Ами, съжалявам. Но не слушам. Не знам. Приема CSGO от 2 дена и съм мисля за бог. Ти пък се не ще CSGO. И бема. Така. Ами да. Право е. Циганка. И когато нямам CSGO, да не мислиш, че CSGO е най-великата игра на света. Аз да я имах, пак не играех. Радвам се. Но. И да, причината, поради която нямам CSGO е, че прибах стария Steam аккаунт, сега съм от новия, който нямам никакви пари, никакви приятели, там, особено освен тия тук. И това е. Очаквайте клип. Надявам се да е скоро. И да, това беше скоро.